Здравейте, хора! Днешното видео ще играем Stumble Guys. Stumble Guys. Така, хора. Да знаете, че игра хака. И да. Сега ще си играем една игра. И така. Мечици, нали знаете, игра с хак. Имам Happy Mod. И така, нека да почвам да играем. Айде. Искам да видите кой ми спадна, като махна всичките full steps и more steps. Спешъла от това въртене. Ми спадна това, така безплатно. Не безплатно, ви казах. Така, нека да го включим и вече дадем всичките скинове. Да. Сега ще играм с... Кой да играем? Съжалявам, хора. Айде, знаете ли кой? Тай не кой от митиците. Рековата за буклук ще сложим. Фул степси. Не знам. Имам всичките фул степси. А знаете ли кой ще сложа? Ето ще сложа. Чакай, я сложих ли? Забравям, ако съм добре. Емоджи. Да, всичко ме е тук. И да дадем плей. И сме. Продължаваме. Да се съберат 23 хора. Да. Чакаме. Да. Това да скипна. Добре, хора, почваме. Тън. Добре, хора, продължаваме. Научим да като целта. Нека да вземем топката и да се придвижим малко. Да знаете, аз съм един от най-известните в България. Не известни, аз пък известни. Най-добрия като цяло. Аз в клиповете всеки път се излагам. Да, като цяло съм много... всеки път ми иде така известен, ама не съм известен. Така, нека да изчакаме. Другите педерас... Не. Чакай. Фак. И да, това ще е като цяло... сега днес. Една играчка ще изиграем. Да видя се пак как е станал. И да... Днешните хора са класирали брей. И как майката. Хората са класирали. Окей. 70 пинка, съжалявам, хора. Продължаваме. Само ще се извадя този мод. Нормал. Тройни мод, нали? Защото не съм... не, това танци. Обърка се, коя ме. Танците не съм се го сложил, не знам, защото на мене ми трябва тези танци. Тези, които са се зареждат, емоджите, а танците. Знаете за кой говоря? Майко. Сега така, като ви позна, не. Да ви стане работата. Така да го кажа. И хора.
Така прескачаме. Окей, и сега. Фак, исках да го... О, не. Да класирам сега, да не стане фаул. Добре. Сега финиша, хора. Финиша. Добре. Окей, бой. Окей. Нещата са под контрол. Не знаете, няма да успя да се класирам. Аз какво класирам? Няма да се класирам. Добре. Хора, това беше видеото. Абонирайте се с камбанката. А от мен, чао!